Здравейте, че аз съм финансовани с мен, Shadow Hex и днеска гледате Extreme Takedown и това ще бъде едно в едно, понеже имам само един приятел онлайн и това е Крис. Точно Поздравления! А после Вие искате... спечелихте мача. Да, този път няма да се оправдаваш, че някой ти му пречи или нещо подобно. Директно си те бия. Този път И- с тази саба ще като джихадистите ще го кажа Аллах Акбар, ще му отрежем главата. Да, Направо, че му разпилеем на парченца. да. Общо хора. Аз съм горе. Майко, има коли. Мале, тук какви неща има? О мага! Васе, нали знаеш, че умираш? Не. Чай сега да видим на къде всъщност трябва да... Чакай микрофон. Брум! Чакай, не дей пали, добре. То къде трябва да дойде, бе? Аре де, аз вече го минах, бе, човек! Там има такова за базука. Как си го мина, аз те видя, че си във въздуха, бе. Абе, ти ама... Чакай, бе, стига си ме стрелял, бе. Маре си до там! Та пак! За кого сте? Ей, бада, ти стой още, аз няма да чакам. Мечтай си. Там има базука. Ооо, снайпер, брат! Брат, ти докато го вземеш си умрял 1000 пъти. Аре бе, what? Не мога да мръдна. Чакай. Ама да те надушим, откъде беше? Абе, коя таратайка да взема, бе? Как Естествено. ти искаш, бе? Те 20 бате, пауър. Бате, тъп ли си? Ох, цепна ме, бе. Къде съм да цепнал, бе? Аре, бе! Мале! Не! О, фак! Фак! Не! Къде си, бе, хуйче? Не! Къде си, бе, хуйче? Не! Чакай, няма да се предавам. Не! Аре, бе! Ама, аре, бе! Мръдни са там! Не! Фак! Обръщам се, фак! Аре, бе! Ей, че те цепне ме да знаеш. Ама, аре, мръдни! О, гумата! Горя! Фак! Айде! Той! Аре, бе! Излизай, бе! Айде! Защо не иска да излиза, хора? Няма излизане! Давай! Няма Не. Дай! А. Сега ли ще ми сършат патроните? Оцели ме в кръка! Не! Кръвна колата! Фак! Остави ме! Искам да живея! Ох! Мале, човек, почти умрях. Ти ще умреш? Оживях. Гледай го тапака. С друга кола. Бати, пичо. Чакай малко да се хилна. Човек, ти почти ме уби. Ох, инвентори, чай да слезам от колата. Абе, кой се хилваш, бе? Нали сега знаеш, че умреш? Снахчета. Чай, това ли хилваше? Ще за Коледа, знаеш. Това хилва, бате, по нищо. Това какво прави? Това хилва, добре. Това е повече. Трябва да си напазарувам малко. Айде, идвай, бе. Добре. Почитам на макс. Идвам. На Макс, а? Човек, аз ако бях останал там горе, можех да те убия и то много лесно. 188 патрон, тъй че... Добре. Хусят, къде идваш? Не! Ей го е! Ба е розата количка да ти има. Ох! Мисля ме. Ама... Ох, бе! Ха-ха-ха-ха! Чакай малко! Васи, И аз че умреш, да имам... знаеш, че умреш. И аз имам изненади за тебе. Чай са. Аз поне оживях повече. Това тиргаз ли е било, бе? Фак, аз мислех, че е бомба. Внимавай, че падиш! Айди, осъзнай се! Айде ти, майката! Майко! Ти си по-бърз да не те гръмна от тука. Абе, че гръмнеш. И ще гръмна. Едно спринт пауър! Айде. Добре. Къде си, бе, ретарчо? Къде ли съм, бе? Тук съм, бе! Да, виждам. Ко правиш там, бе? Ко правиш ти там? Къде си, бе? Ама аз те цепнах, нали знаеш? Защо това няма скоп? Не си цепнал нищо, бе. Охо, 2 АВП. Фак.
Нещо скрола ми бъгва. Чакай. Да, добре, оправи се. Аре сега, какво правиш там? Чакаш? Ма там не мога да те убивам. Идвай. За бомби ли отиваш ти, животно? Да не отида само аз за RPG-то. А? Ще отидеш, да гледай да ни паднеш. Бате, то шанса да падне много голям. Чакай малко, няма да бързам. Ще остана за последните секунди, ако не съм те убил все още. Мис. Абей! Yes! Качи ли се, бе? Айде, Рипи! Ко? Не можеш да ме убиеш. Мога! Не можеш. Мога! Не можеш. Ама ако мога, какво правим, а? Тук ли трябваше да се качва? Не! Аре, бе! Сега ще рипнеш, аз ти казвам. Сега ще рипнеш, куче. Сега направо ти казвам. Сега гледай без ме! На тебе пръснах, бе! Човек, гръмнах те, бе! Гръмнах те, бе! Ретард! Не! Ще изчакам за тебе, къде си сигурен се паса? Аре, не качвай се! Мъгът, това е бавно развиваща кола, бате! Сега ще виж ти. Не! Мале, аз как паднах край? Добре. Браво, че не се взривих. Оживе ли, бе? Да, оживех, ама колата стана на консерва. Още в самото начало. Бе! Ей, балък! Балък той. Ти стреляш с аутото, нали, животно? С кое? С ауто снайпера, нали? Да. Бах ти новавате. Но. Сега ще застреляш хубаво ти. Защо няма зум, бе? Защото няма, защото е ауто. Аз затова не го ползвам. Гледай го, бате. Спри, бе! Пак ми спука гума. Животно! Бе! Седиш ме! Ще го нацепим, да знаеш. Чакай, аз ще хапна малко. Аре, бе. Ще се опитам да се кача да взема RPG-то. И сега гледайте фейл. В този шанса да го взема е бах ти малкия. Аз по-ще се рискувам. Аре, бе, рискувай, ако си мъж, бе. И сега прокне. Гледай го къде седи, бе. Дева, ма. Не! Къде ще ходиш, бе? Верно ли, бе, човек? Исках да се кача при тебе, ама не стана работа. Знам как ще се кача догоре. Чай са, това тука кой е? Пак ли е такова, бе? Знам как се кача... Знам човек как се кача догоре, аз си казвам. Не знаеш. Айде бачи, знам. Няма! Ако се кача, Няма да се качиш! как ще ми донейтваш? Пустотачка. Каква е тая работа, бе, бабте, бе? Това те... Айде схвана на бачи съм нагоре. Ти си горе, ама! Краставичар! Уу! Не! Човек прескочи! Падна ли? Ретард! Да. Не си ти, че с устата го направи. Да. Това как ще ми докажеш, че съм го направил с Лесно! Този пък, айде докажи ми. Хора, Бате, саката как му... това искам да го оставиш. И да видим дали кой ще кажат хората, дали съм го направил с стата. Ако не го... Ако те бях убил... Мале! Чек, как щях да умра? Сега ще ме скефи човек парата. Чукнем. Огазето. Аз почвам с аутото. За малко. Ама аз си вземем бомбички. Ти ко мислиш? Парен, Аре, бе! Ще стреля той. Гледай го. Ще стрелям. Виж го си. Аз си вземем бомби. Мале, аз съм като пиян, бат. Айде рискувай да вземеш там, бе. Нали ще ходиш да рискуваш? Айде рискувай! То това газ, бе.
Бах ти гам. Тя си взема другото Т-20. Вижте го сега хора, вижте го сега какъв нуп е само. Гледайте го, сега прави някакви челови, така само на лакилно, но този път няма му стане. Няма стане негата ран. Вижте го Бах ти вълъка, бат! Как ще ми докаже, че се качил там, бе? Бати овчара. Аре бе, как няма да целя бе? Бати овчара, бат. Аре бе! Колко патрона имаш, бе? Ох, Колко Два. патрона? Колко? Infinity. Абе, Infinity. Бате, сериозен съм, колко патрона имаш? Infinity бе, човек! Аре, умри бе! Ага, ще умрем. Мри! А не е ли с такова дед засича, бе, дева? Майко! Ой, бе! Майко! Няма майко, няма татко! Матч уинър! Асна. Хора, Твоята. ако в този рунд, нали, ако в този рунд да губя, значи казвам ви, Shadow Хекса, трябва да ходим до дупница, ще плата там билета, обаче отим до дупница и направо че му го разбием. Нали ще ме разбиш, после тебе ще те разбият. Кой бе? Моите хора! Ей, кто е? Мляко пауър. А, оцелихте с пистолет. Майко, как не можах да се държа? Опа. Кво бе? Пак ли отиде бе, куче? Ах, това. Да, ти си голямо едно. Ай, кой? Пате! Дай хел, бич! Дай хел! Да станеш човек, бате, не! Абе, кой е седнал, бе? Съжалявам, че те убивам, съжалявам. Абе, хуйо. Човек може да наядеш на микрофона, хората не са длъжни да ни слушат яденец. Абе, няма такива работи. Покавай кума веднага животното, бате! Гека бе гаден! Искам да му го цепнем, а. Човек, ти ми разцеви колата още от началото. Го цепнем, бе. Не. Ти не ми дава шанс, ретарчо. Стига си ми викал ретард, бе, хуйо. Това искам също да го оставиш. Чакай! Идвам! Падам, тръпите! И какво направи? Аз оцелях тапак. Фак ти тапака, бате. Добре, добре. Ти хубаво си оцелява, ма. Не за дълго. До вечера. Бат, аз слизам от тука, сега ще виж как те цепа. Сега скачам и директно е там, където е базуката и умираш. Взе ли базуката, бе? Да, много ясно. Звах и много ясно. Къде? Бате, това е много бъгаво, бе, то не се вижда. Абе, бъга си ти, бе. Бъга си ти, всичко съм вижда. Ама, как го цепнах, Си искам да ти рубувам. Ако нещо ми спренета и после аз да съм виновен уж. Че тебе те знам, ти ще ми изкараш мене виновен. Бате, ако можеш и геройчето по-бързо се качва. Обещавам ти. Какъв ще ти го нацепим? Дай! Няма да стане твоята. Виж го, бате, какъв е. Каква негрите е. Просто каква негрите е. Бате, аз ти гарантирам, че докато... Бате, казвам ти, гарантирам ти дед си вече. Просто си дед вече. Аз ти гарантирам, че ще умреш от всяка. Сега гледайте го Shadow Hex. Хора, ако не сте виждали Shadow Hex, само може да го видите вече.
Да, това да не ти е тука. Мандра! Аре излез бе! Аре бе! Дъкаш ли ми се? Ама аре излез от тия стълби бе, ретарчел! Абе, ретарче си ти бе. Що стреляш? Аре бе! Ретарче си ми вика. Ще умреш. Айде, Васе. Сега умираш. Дали? Хм. Ка. Идва Васето. Не бе, как паднах по тъпия начин, бате. Хора, Васето идва. Дами и господа, Васето идва. Веселин Маринов. Диридидаду. Не! С Богом! С Богом, моя любов. Чуй ме. Без фила и върбате. Идваме сега бързо, айде, идвам. Бате. Ко бе? Как ти ми звъни майка ми? Като снимаме, бе. Нищо Абе, ще го бате, резна. хвърли си. Бати, пиче, бате. Падна ли? Не. Хвърлих Ако? се оръжието, бате. Заради майка ми. Мреш! Те чакал. Това не е така. Мреш! Това не... Абе, Мреш! бе, виж ли? Мреш, бе! Мреш, ти казвам! Шадо, бомбичка, си ще умре. Човек ще ме убие, спри се! Шадо червеното, Шадо оливалото, Шадо роза. What? Как умря? Ти баваш ли се? Ай, Защото ме ядоса, като тъпота. Ма гълбърках контрола с shift-авата и се фърих като бавно развиващ. Бати, ще умреш. Сега идвам и те сварям. Аре, бездук. Аре бе! Тютук! Аре бе, ти стана гю вече. Пате! Не! Бутнах ли те бе? А? Бутнах ли те? Не. Тия баваш ли се бе? Бате, сега разбирам да си просто толкова спро да се бате. Ама не, то тъпата кола се обърна! Фак! Бате, не съм го очаквал това никога. Да очакваш бе. Очаквай неочакваното. Къде тръгна пък ти бе, бате? Къде тръгна бе? Бате, ще умреш като най-малък, като най-големия чакал. Чест така. Аре бе! Не! Why you do that game? Дуди муди. Сега ще умреш. Не, аз няма да умирам. Ще умреш. Няма да умирам! Няма да го дигна тъпия телефон. Колкото иска да ми извадят, няма да го дигна. Те колко път да им повтори, че няма да... Не! Ти сериозно ли? Как ще го прескоча бе? Дай! Дай! Чай ще го паза, хора, ще го паза. Ще го паза специално за Shadow Hexa. Майко! Във въздуха! Не! Направо го напуснах! Тънка загуба това работа, че откачил. Ако това дет съм си изнервил, няма да се хвърля сам, това ще е просто гордо за мене. Бате, сега ще умреш като най-млазния пич, ако телефона ми звъни в момента, направо че го метнем през прозореца, аз ти казвам... Аре, да роти звънне. Направо го мятам през прозореца, нищо че iPhone, направо го мятам през прозореца и въобще не ми дрим. Не! Ти си човек повече! Животно тъпо! Как бе? ОМГ. Не! 2 на 1. Ти пак ще умреш. И сега ще видиш от кой ще умреш. Мога да ти докажа, че
Ще умреш сега от мене. От мене ще умреш. Сега ще виж, че от мен ще умреш, Васе. Сега ще... сега ще... Абе, сега идвам. Вие седите в глада. Не! Не! Пате с парашют! Парашют! Казах ти ли, бе? Ама га. И хора, това ще от типа. Ако ви е харесал, коментирайте, споделите, Бате, лайквайте. как си спуках ръката, умирам! Отдолу под описанието ще има канала на Shadowhex. Нека да му помогне да умре. Така че, в петък от 21:30 ще има стрим и ще се видим там. Чао!